Бакингамский дворец. Записываешь ли, да? Да, Бакингамский дворец. Близко Виктория, коуч. Бакингамский дворец в Лондон. Это такая звезда. Тук пак по-далеко. Вот показываш ли это, че? Сега ще направя една обиколка. Да го видя. Паричките вътре в басейна, водата е чиста. That's a brilliant one.
Danasco, da, credeți? Aha. Ah, ok. Ce parc este asta? Ti crezi, ti și otidești? Și vă și vreme de otidești. Ne aude. Айди, айди, защото аз имам продължение към темата. Почини си малко и ми кликни един телефон да се видим някъде. Аз мога да дойда там горе, примерно до Wood Green. Както? Окей, благодаря ти. Окей, благодаря ти. Благодаря ти, Наско. До по-късно. Чао.